Кой звъни толкова рано, е? Кой сте? Куриер? Куриер ли? Кой сте куриер? Ало, да. Ало, здравейте, търся Владимир. И защо да му се не види толкова рано звъните? Извинете, господине, имате пратка. Аз съм от куриера. Пред вратата съм ви и би желал да ви я дам, ако можете да излезете. Пред вратата сте? Че аз не съм дал... Всъщност аз не съм поръчвал. Всъщност откъде е тази пратка? Каква пратка имам аз? Ами, господине, нека да проверя. Пратката е от Озон. Така че оттам е изпратена. За вас е точно и адресът е тук. Чакай да се облика, добре, разбрах, добре. Хубаво, аз трябва да се облика, аз още съм в леглото, човек. Разбираш ли, още съм в леглото, не съм станал още, кафе не съм пил, сега пратка от Озон. Това сигурно някакъв преордър съм забрал, съм направил някакъв преордър. Аз сега, и каква игра ще съм поръчвал аз? Добре, всъщност, да, то ви пак нямате никаква вина, ама добре, ще трябва да изчакате, аз още деца вика съм под завивките. Добре, няма проблем, господине. Точно за вас е до адреса, така че няма проблем. Аз ще ви чакам тук в колата. Няма проблем, така че не бързайте. То и да бързаш, аз нямам какво да направя. Човек сега докато се облика, докато това. Окей, идвам. Хубаво, значи идвам, само кажете ми какви пари да взема. В смисъл, какво дължа за пратката, нали все пак? Трябва да се плати. Ами, господин, нека да проверя. Значи всичко е платено. В смисъл, платена и доставката платена и всъщност няма и наложен платеж. Няма абсолютно нищо да плащате. Само елате да се вземете пратката. Какво? Нямам да плащам ли? Стига. Това в 21 век да го чуеш е много странно. Добре, тук ме заинтригувахте, направо ще ме изкарате от леглото, деца вика. Добре, обличам се и ще дойда след малко. Идвам, идвам. Няма проблем, господине, ще ви изчакам колкото е нужно. До после.
сега. Какво има в тази кутия? Подарък. Ай, стига, бе. Това да не повярва човек. Какъв подарък, бе? Кой получава подаръци, бе? Кой получава подаръци, бе, човек? Кой? Кой? Може ли някой да ми каже? Кой? Как е опаковано това нещо? Това? Какво? Поръчал съм. Какво? Ай, стига! Какво? Майнкрафт? Наръчник за начинаещи, обновено издание? 17,90! Абе, кой е дал толкова много пари, бе? Ти си сам загадъчен нов свят. Да, той започва вече загадъчно. Абсолютно. Вау! И как мирише? Страхотна миризма. Тая миризма на нова книга няма равно. Страхотна е. Вау! Ама има и картинки, бе. Страхотна е. Леле, хора. Страхотно е това нещо. Вау! Всичко е обяснено. Добре, бе, кой? Кой ми е изпратил това? Това е директно от Озон. Това за мен е истинска мистерия. Абсолютно не мога да си обясня как тази прекрасна книга пристигна при мене. Ако това е подарък от Озон, изключително много благодаря. Въпреки че те нито са ми писали, нито са ми казвали нещо, по никакъв начин не са ми давали повод да мисля. Но така, не знам, може би някой ми е направил подарък. Някой, който гледа стримовете, нямам представа. Не знам, хора, за мен това е истинска мистерия. Благодаря много на човека, който го е направил. Това е една от най-интересните и мистериозни пратки, които съм получавал наскоро. Изобщо всъщност аз рядко получавам така подаръци, които да ме изненадат, защото често обичам да знам какво ще ми подарят. Но това е много интересно, изключително интересно. И сигурно ще я прочета. Абе, хора, ще ме заребите по този Майнкрафт, бе! Браво! И за начинаещи. Този човек, който ме е изпратил, много добре ме познава, гледа стримовете. Абе, нямам думи.